Открит конкурс за изработка на идеен проект за многофункционална спортна зала обяви община Стара Загора. Идейни проекти се приемат до 17 февруари 2020 година. Ще се връчат три награди. Първо място – парична награда в размер на 20 000 лева, втора – 10 000 лева и на трето място – стойността за идейният проект е 5 000 лева. Целта на настоящия конкурс за проект е избор на изработка на обемно пространствено решение и предварителен проект за многофункционална спортна зала. Допуснатите и класирани идейни проекти на участниците следва да позволят използването им от възложителя като задание за проектиране на инвестиционен проект. В многофункционалната спортна зала ще се провеждат състезания от различни спортове, съответствие с изискванията на международните федерации, с адаптивност на трибуните и цялостната конфигурация на залата, концерти, конференции, изложения, изложби и други културни мероприятия, бизнес-зона, конферентен блок, хранене и развлечения, рекреация. С проектното предложение се цели създаване на устойчива, функционално пригодна и модерна архитектурна среда с пластично-фасадно решение, уникален архитектурен образ и интериор. Залата трябва да бъде интегрирана с парка и околното застрояване, като обем, градоустройствено решение и вписване на сградата в денивелацията на терена, да бъде ориентирана към важни комуникационни и ландшафти елементи на средата, да създава комплексна среда за спорт, отдих и развлечения. Многофункционалната спортна зала ще бъде построена в новия парк Артилерийски. Стара Загора може да разчита на средства от държавата за изграждането и в парк Артилерийски, но това ще стане след изборите, обеща в средата на октомври премиерът Бойко Борисов. Стара Загора е спортен град и напълно заслужава в този хубав парк да има зала, каза той. Сградата ще обединява функции на спортно съоръжение с капацитет 5200 седящи места, концертна зала и бизнес зона с конферентен блок. Общата стойност на инвестицията в проектирането и изграждането на сградата е 25 милиона лева с ДДС.